Последните събота и неделя на месец май 102 души от Гоце Делчев имаха възможността да бъдат прегледани от специалист за рак на простатата. За някои от тях новините не бяха добри и получиха насоки за адекватни действия веднага след прегледа. Навременното откриване на проблема е изключително важно, за да бъде лечението успешно, коментира уролога доктор Десислав Тасков. Медикът, който и директор на многопрофилна болница за активно лечение Каварна, пропътува дългото разстояние, идвайки за първи път в Пиринския край, за да прегледа многобройните желаещи. Успяхме да се вместим в натоварената му програма, за да му зададем няколко въпроса. Целта ни е именно тая профилактика. И, вижте, дълбокото ми мнение е, че профилактичните програми, за които постоянно говорим, тръби се, те съществуват и в момента, но обхващат обикновено жителите на големите градове. Такива профилактични програми има често и в Военно-медицинска академия, и в София, в Варна, в Плоди, в големите болници. Но общо взето, там самите пациенти по-лесно могат да достигнат до специалист, дори не е кампанийно. Има възможност, има страхотни специалисти, уролози, които биха погледнали и биха свършили работа. Докато проблема за да имаме една реална профилактика в държавата ни, моето убеждение е, че то трябва да се случва през общинските болници, защото това са болниците, на които разчитат повече от 2 милиона българи. Притеснителното ни е като цяло, че наистина се увеличават случаите на карциномът на простатата не само в България, в световен мащаб, и в момента това е категорично заболяването, което е с най-висок процент сред злокачествените заболявания на пикочно-половата система като цяло, а вече излиза и на второ място сред злокачествените заболявания при мъжа след белодробният карцином, дори изпреварва и чревния колоректалния карцином като разпространение. Всяка година в България се регистрират близо 3500 нови случая на рак на простатата. Затова съветът на доктор Тасков е мъжете над 45 годишна възраст да не пропускат преглед веднъж годишно, дори без да имат конкретни оплаквания. Това е важно при пациенти, които нямат фамилна обремененост. При тези, които имат близък кръвен роднина, който е страдал от карциномът на простата, тези профилактични прегледи един път в годишно, редовно бих казал, вече трябва да се правят след 43-та година, защото при тях риска от развитието на туморни клетки на карцином на простата нараства с около 30%. Това е един преглед, това както правим в момента, туширане на простата, преглед на ехограф и вече през общо практикуващия се лекар един път годишно да се изследва простатоспецифичния антиген, който е един прогнозируем стойност, един антиген на белтъчна молекула, която ни показва в една известна степен дали има възможност за развитие на рак на простата. Безплатната профилактика бе част от кампанията за превенция на онкологичните заболявания на БСП Гоце Делчев.